шеф Борката, Вълчев, бате. днешния епизод. Борката. Борис Каквито трети. и да са точките накрая, как се отказва плакет на негово царско величество Борис III. Направо жест цигане, не. Е кощунство. Със сигурност мъж е широко скорен. От това, което виждам, че е доста... Брате, сега той ти направи бахти и панера ония ден, бил широко скорен. Къде широко скорен? Виж какъв е тесноградец. Съм в Германия, там завърших. Там Те, но учих българин ли също са, мюсюлмани ли с са, това християни ли са, паралелно къв си е леко батинка? пусках и българското ми образование, нещо на което родители ми много държаха. Завършил съм И музика, къв мазен, гледайте го с обица. но в последствие реших. А пак кюнефето наистина е любим турски десерт, който аз страшно много обичам. Надявам се да го направиш по Според мен там се изложи, няма да го направи. Нищо, че и турчин. Турчин българин ли? Германия се не го знам какъв е. най-добрия начин. Сега очаквам да си Той най-добрия човека в кухнята. трима в един. Макин и нещата ще му бъдат подбрани. Отстъпки правите ли за известни личности? Да еба той та мама, да еба ненормална. Безплатно селфи с продуктите. Отстъпки на пазара. Искам да я поздрави с една песен. Сега аз Мога да ви спя, че би трябвало на мене. Добре, колко броя? 6 броя. 6 броя, разбира се. 6 броя за бероя. И що ли си го направиш това кюнефе, ще го купуваш? Ми няма бе как да го Много направи, аз брате. искам Не виж ли колко и прост, брате, как ще го направи. Взема от всичко тук. Днеска си с огромна привилегия. Последен си. Това означава, че трябва да знаеш за всеки по-отделно кой какво обича и да го изненадаш. Той е толкова сбаен, че И да не си последен. той човека... Реших да разчупя Алкохолен туризъм. обстановката, понеже последната вечер е моя и имах възможност да видя всички къде и как ни посрещнаха. Всички бяха в домовете си, това аз реших да бъда малко по-различен и ви поканих в любим мой ресторант с много интересен интериор. Брате, сега аз не мога да разбера. Сега са оправдания, брате, е малко по-интересен, да ще поканиш хората си на ресторант. То това е идеята на черешката на торта, да отидеш у вас, да се сготвиш у вас, да направиш обстановката, да видят хората гостоприемни си, можеш това, не можеш това, нали, пак шоу е. Обаче тук не е да бъдеш по-интересен. По-интересен ще си, ако докараш както Венета направи. Докара оркестър и танцуваха хора, работи, това е по-интересно. Брате, кажи си, не мога да събира от нас, живея 2 на 2. Период, който аз Са много пълни харесвам. глупост за мен. Най-вероятно те вече са Какво направи наблизо, сервитьоре? така че ги очаквам с нетърпение. Налей 50 грама уиски, брате, стига стои готвени. Аперативче да има, поне дано да ни цени. Аперативче да има, поне дано да ни разливаш, като наливаш. Ами хайде, Чикаго, взимай шампанското и го И отваряй. бах ти, Чикаго с стрижни сам, ти си голяма работа, знаеш, ей. И предлагам моменти, но е напълно нормално. Аз Да. се радвам, че успях да се социализирам. Най-много ми хареса обаче Венета скромчка. Тя между другото много добре, защото по мои спомени, като я гледах в Ергена, беше много избухлива, беше много крайна. Даже там в още едно в Мистер Кешли, къде я даваха. И там много тарикатски го изигра. И жената взе си количката, прибра се, напусна се шоуто, не я интересуваше. И сега много скромна, много добре. Много добре. Или много с хора, които са доста Не се различни обажда от наляво обкръжение, надясно, не претендира да за видя много как работи. мислите Само с и Валерия как деца виждате сдърпаха, ама живота и така няма нататък. проблеми, те там женски зоби. Малко филмарка, ама за поне едното компенсира другото. Добър вечер, добър Добър вечер. вечер. Как е? Малко филмарка, ама за поне едното компенсира другото. Добър вечер, добър Добър вечер. вечер. Как е? Секунда. Как е? Как е? Ти заповядай. Благодаря, благодаря. Специално съм ти взела една книга, за да опознаеш Се научи да малко чете. повече. Изглеждаш страхотно. Благодаря ти също. Сега гледа, брате, за Много се радвам. дъската. И ти си много добре, Рокта. Благодаря ти. Сега гледа за Честно да си дъската. призная,